Миналия път малко те излъгах, че сме свършили и ни остава да направим само преговора. Изпуснах една тема, която е супер важна. Виж сега. Сещаш се, че в миналото видео говорихме как се измерва изразходваната електрическа енергия. В киловатт час. Естествено, че помниш. Приличаха си с километри в час. И това е същинството на това видео. Как да пестим и да използваме електрическата енергия максимално безопасно и ефективно. Ще започнем от тук на стената в апартамента или къщата ти. Има едно табло с едни връчици, ако се сещаш. Ама вече по-модерните с копчета. Тези връчици и копчета им се вика бушони. Знаеш ли, че те са щита на дома ти, когато става въпрос за електрическа енергия? Има места, като това село тук, в която електричният ток постоянно се качва и намалява. Има случаи обаче, когато токът от малък става прекалено голям и затова служат тези бушони. Когато токът е голям, той може да предизвика изгаряне на някои електроуреди. Ама разбираш ли за какво си говорим тук? Това е супер опасно. Този бушон, като го усети това нещо, веднага прекъсва електричната верига. И оттам се чува баща ти, който казва, че има паднал бушон. Нали знаеш, че като кажа паднал, няма предвид, че е паднал на земята. Сега, да си поговорим, защо за Бога електричният ток е опасен за теб. Много добре знаеш, че е опасен и може да си стори малко тъпо, но сега малко ще прехвърлим към биологията. Интересно е. Кожата върху ръцете ти, например, е много слаб проводник на ток. Тоест, тока протича, да. Но трябва да се знае, че не е изолатор, което означава, че тока все пак ще протича. И за теб ще бъде болезнено. Другите тъкани в тялото ти пропускат ток по-добре, да ти кажа. Най-опасно обаче е, ако тока стигне до сърцето, защото и просто то работи като произвежда електрически импулси. И това, за жалост, си е чисто смъртоносно. Дай да видим сега как да спестим тази електроенергия. Подчертавам електроенергия. Майка ти и баща ти не плащат тока, както му се вика. Те плащат изразходваната електрическа енергия, която в какво се мерише? Не ти ли се случва често да оставяш зарядното ти на телефона постоянно в контакта? Добре е да ги изключваш, когато не ги използваш. Вече в дома ти 100% няма от онези кружки с нажежаемите жички, вече са нови и модерни LED. Те харчат много малко енергия, но за сметка на това светят много по-силно. Ако все пак видиш, че в дома ти все още имат онези кружки, тичи веднага при родителите си и им казвай да ходите да купувате от новите LED кружки. Днес ми се случи да включа принтера и видях един стикер, залепен на него. Energy Star. Не знае какво е, докато не се разрових и видях, че всички уреди, които имат този стикер, са икономични от към харчен